Здравейте, мили мои! Включвам се набързо с едно предложение за намаляване на стреса чрез една много проста техника, която води до намаляване степента на пулса и по този начин вие успокоявате нервната система. В какво се състои? Просто когато вдишвате, вие вдишвате примерно с едно темпо. Издишването да бъде 2 пъти по-бавно. Например, ако вдишвате от 1 до 4, издишайте от 1 до 8. Друга техника, която също ежедневно можем да прилагаме, когато взимаме душ, това е вместо да планираме деня и да мислим за проблемите и да се притесняваме за тях, по-добре е да се фокусираме върху шума, който създава този душ, да се фокусираме върху водата, каква е температурата и къде попада тя върху нашето тяло, да се опитаме да разпознаем мириса на шампуана. Ето тези неща за няколкото минути, през които взимате душа, ще ви отвлекат от вашите проблеми, които водят до стрес. Пожелавам ви да бъдете след душа освежени и бодри за деня. До скоро!